Мили приятели, с радост посрещаме за втори път при нас брат Кирил, който откликна на нашата молба да продължи участието си в нашите съботни лекции. Днешната тема засяга взаимоотношенията, озаглавихме астрология и взаимоотношения. Много ви моля да сложите телефоните на тих режим заради записа, да не смущаваме изложението на брат Кирил. И ще ви помоля да помислите да изместим часа на неделната паневритмия, понеже вече изгрева е по-рано, от 8, например, за 7:30 до края на това събиране, да решим да мога да пусна във Facebook групата съобщение. Това е за тогава. Здравейте! Днешната лекция ще бъде така едно своеобразно продължение на предходната, която беше за астрологията и нейното практическо приложение. Там стана дума за взаимоотношенията. Сега тази тема ще я развием. Като това, което ще обсъдим днес тук, са най-вече мои наблюдения и изводи, които съм стигнал в хода на моята работа с астрологията и много карти, много житейски случаи, които съм изследвал. На базата на всичко това се роди една книга, която беше издадена през 2009 година, Еволюция на връзките. Разбрах, че някой от вас вече се е чели тази книга. Ако имате въпроси във връзка с самата книга, мисля, че има няколко бройки тук, няколко иска да си я закупи, така че сега ще се опитам да направя така, че да не ви е нужна тая книга, а това, което е изложено в нея, есенцията, да ви го дам, да може да се ползвате от нея. Астрология и взаимоотношения. Това, с което искам да започна, е една идея от астрология. В астрологията имаме 12 зодиакални знака. 6 мъжки, 6 женски знака. Ако ги разделим на стихии, това са 4 стихии, като две от стихиите групират мъжките знаци, това е огъня и въздуха. И две от стихиите групират, други две от стихиите групират женските знаци. Това е земя и вода. Ето е тази схема, съвсем семпла, съвсем проста и цялото изложение днес ще бъде основано на тази схема. Мъжките знаци са олицетворение на мъжкия принцип, а мъжете в частност са олицетворение също на този принцип. Жените, т.е. женските знаци са олицетворение на женския принцип и жените като цяло в частност също са отражение на тези, или съдържат в себе си тези два знака, земя и вода. Следователно, когато става въпрос за взаимоотношения, ние трябва да видим как протичат взаимоотношенията на ниво огън. Те са 4 стихии, значи на ниво огън, на ниво въздух, на ниво земя и на ниво вода. Сега, какво означава, че Земята принадлежи към женския принцип? Ако разделим така, въведем още едно понятие, активно и пасивно. Когато говорим за Земята, там жените трябва да бъдат активни. Когато говорим за огъня, там мъжете трябва да бъдат активни. С други думи,
жените са активни в полето на земята и в полето на водата. Ще видим това какво означава. И мъжете са активни на ниво огън и на ниво въздух. Ако трябва да сравним всяко едно от тези нива с четирите нива, които присъстват в отношенията в една връзка, те са следните. Физическо, емоционално, интелектуално и духовно. Това е 1, 2, 3 и 4. Значи, на физически план, кой трябва да е активен? Мъже или жената? Или кой е по-активния от двата? Мъже. Значи, тук имаме мъже е по-активен. Жената каква ще бъде? Пасивна или възприемчива. Тя ще приема. А мъже като активен принцип какво ще прави? Дава. Той дава. Значи, получава се един обмен. За да има връзка, за да имаме нужда изобщо да има някаква връзка между двама души, трябва да има обмен, трябва да има взаимодействие. Как се осъществява обмена в природата? От плюс към минус. Нали така, как протича електричеството, примерно? Или водата как тече? От високо към ниско. Значи високото се едно е плюс, ниското е минус. И за да има протичане на вода, да има някакво движение, трябва да имаме разлика в нивата, разлика в потенциали. Тоест, единия трябва да е плюс, другия какво да бъде? Да бъде минус. Единия да дава, да е активната страна, а другия да е пасивната страна, да приема. И тогава се получава един естествен обмен. Ето така ще го изразим с една стрелка. От мъжа към жената на физически план. Физическият план съответства на елемента огън. На второ ниво, отново, за да има обмен, имаме двама души. Единият трябва да какво да прави? Да дава, другия трябва да приема. Единият трябва да е активен, другия трябва да е пасивен. На емоционално ниво, кой е по-активен, мъже или жена? Жена. Добре, значи тук жената е плюс, мъжа, какво трябва да прави? Да приема. И ако така се случи в една връзка, какво ще имаме? Обмен отново. Обмен. Мъжа дава на физически план, жената приема. Жената дава на емоционален план, мъжа приема. Чудно. Получава се един кръг. Енергията какво прави? Енергията се завърта и всичко е чудесно, връзката е хармонична. Обаче, имаме още две нива. Трябва да ги следваме и тях. Сега. На интелектуален план, който съответства на елемента въздух. Кой трябва да бъде по-активен? Изнай, на националния план кой елемент съответства? На емоционална водата. Водата. Не. Там слагаме земята. Не може. Да. Защото за водата има друга роля. Така. На интелектуален план, кой трябва да бъде по-активен? Мъжа. Добре. Жената да е каква възприемаща, пасивна. И какво ще се получи? Отново някакъв обмен. Някакво движение, енергия. Защото се задвижи в тази връзка. Мъжа дава, жената приема. И най-накрая на духовен план, за кого остава да бъде по-активен, за да се балансира тази система? Жената. Жената. Жената трябва да бъде по-активна на духовен план, мъжа какъв трябва да бъде? По-възприемчив. И се получава една, ето такава, идеална структура, идеална
комбинация на взаимодействие между мъжа и жената на 4 нива. Физическо, емоционално, интелектуално и духовно. И се получава нещо като осмица. Забелязвате. И една такава връзка може да се развива до безкрайност. Ако имаме такъв тип взаимодействие, такъв тип обмен между мъжа и жената. Сега, това е в идеалния случай. Това е някакъв идеал или модел, към който ние трябва да се стремим. Обаче, не винаги така се получава. Имаме много отклонения от този модел. И сега ще се опитам да разгледам тези отклонения всъщност. Но преди това, нека да видим какво означава мъжа да е по-активен на физически план. Трябва ли мъжа да бъде по-силен от жената? Да. Нали? Така е възприето, така е редно. Окей. Трябва ли мъжа, физическият план е свързан с способността, ако щете, да печелиш пари. Трябва ли той да печели повече от жената? Ами, следвайки тази логика, така трябва да бъде. А жената какво трябва да прави? Вижте, тук имаме един ключов момент. Това го играхме, мисля, че предния път тази сценка, но ще помоля да станеш за една секунда. Така. Аз съм мъжа, ето е жената. Аз съм работил, спечелил съм нещо и казвам заповядай. Благодаря. Ето, видяхте ли как става приемането? Благодарност. С благодарност. Ако тя приеме това, което... Ако жената приеме... Благодаря. Ако жената приеме това, което мъжа и дава с благодарност, тогава се осъществява правилно този процес. Обаче, тя ако каже, абе, що е черен, не можеш ли да е зелен, или що са 5 лева, не можеш ли да са 10 лева. Разбирате ли какво се получава тогава? Недоволство. Недоволство, неблагодарност. Този канал всъщност се затваря. И мъжа следващия път повече ли ще спечели или по-малко? По-малко. Не за по-малко, не за не мъжа спечели. По-малко. Може да даде, да спечели повече, да може да даде по-малко. Получават се такива изкривявания също. Да, получават се такива изкривявания, когато имаме мъжа как трябва да даде. С желание, с любов. А жената приема с благодарност и тогава всичко е наред тук на физическия план. След това, на емоционалния план, аз го свързвам това с грижата. С грижата, която жената най-често полага по отношение на дома и на семейството и то мъжа си съответно, за да има какво? Обмен. Баланс. За да има някакъв баланс. Да. Примерно тя се грижи за храната, за децата, за къщата, всичко да е изчистено. И така. Поне така е било. Сега, аз тук като говоря, често пъти ще се придържам към традиционния модел, който е преди 50-100 и повече години е бил абсолютно валиден. Той е валиден и сега. Другия въпрос е, че сега отклоненията от традиционния модел са повече, отколкото хората живеещи по него. Така. И мъжа сега, като му наготвят или нещо там, като го изберат, го изгладят, той какво трябва да каже? И той трябва да каже така. Ако каже, това не е така, това не е хубаво, това не е хубаво, нали? И какво става? Е, тук се прекъсва тази връзка и полека-лека обмена на енергия се нарушава, баланса във връзката се нарушава. И като се наруши, почваме да се чудим, кой е виновен. Къде е причината, защо нещата не вървят, зодията ли му е крива, Марс ли ни му е там, където трябва. А всъщност нещата са малко по-простички. И в моите астрологични изследвания, за да стигна изобщо до този модел,
са правил сравнение на карти на много двойки. Всякакви комбинации. Мъж Овен, жена Телец. Мъж Овен, жена Близнаци. Най-различни комбинации има. 72 възможни комбинации само между Слънцата. Ако вземем комбинациите между асцендентите, между Луната... 12. Става безкрайно. Обаче, колкото и комбинации да има, всъщност аз видях, че проблема не е в комбинациите. А проблема е тук. В нивата. В взаимодействията изобщо между мъжкото и женското. И то в неправилните взаимодействия. И ние тръгваме обикновено, когато видим, че с някой, т.е. тук като се разкъсат тези връзки, си казваме, човека не ни пасва, не е подходящо. Имаме някаква квадратура или нещо там. И намираме някой друг, да кажем, с тригон. Нали, всичко е много добре, 1, 2, 3, 5 години, но когато тук имаме някакво изкривяване по тези нива, какво ще се случи? Ами и този тригон отива на празно изгаря, така да се каже, и нещата пак не вървят. Тоест има хора, които се разделят и на квадратури, и на съвпади, и на тригони. Проблема не е в аспектите, а проблема е в липсата на правилно взаимодействие по тези 4 нива. Така. Трето ниво. Трето ниво е интелектуално. Сега тук жените обикновено спорят е как е възможно. Тук, нали, мъжа да бъде какъв? По-високо интелектуално. Той трябва да стои по-високо интелектуално от жената. И тя казва, е па как така? Нали, защо? Ама представете си обратното. Ами с глупав мъж... Нали, не е добре. Не е добре. Тоест, за да има някакъв обмен, мъжа трябва да бъде по-знаещ, по-учен, ако щете, по-образован, по-интелигентен от жената. И тя това нещо, заради това нещо, всъщност, тя какво да прави? Да го избере. Нали? Да си каже, какъв умен мъж, нали, браво. Аферим. Нали? А иначе после съм чувал такива изказвания, нали, жени коментират съпрузите, ето с моя глупак. Аби той сега ли стана глупак? Той вероятно е бил глупак и когато сте се взели. Значи ти си го избрала, значи някакъв проблем има тук. Още в самото начало. Нали, мислила си, че ще го водиш за носа или там нещо друго ще стане, или заради парите му, да кажем, си отишла с него и в един момент казваш, ето с моя глупак. Еми, къде е проблема, значи? Много е приличал на тази. Да. Може ли да има въпрос? Това поставя суперинтелигентната жена в неравностойно положение. Да. Има по-малки. Да. Това е абсолютно правилно наблюдение и това се вижда в нашето общество. Има по-малко и ученици. Суперинтелигентната жена има по-малки. Абсолютно прав. 100% е така. Сега, и стигаме най-накрая до един план, който също е малко неразбран в обществото през годините, защото вземем църквата, приемо като някакъв модел в последните 2000 години, там кой се е занимавал повече с църковните въпроси? Мъжете и жените. Мъжете, да. И затова се водили много войни. Нали? Има нещо изкривено там. Има нещо изкривено, защото всъщност жените са тези, които трябва да се занимават с духовните въпроси. И ако погледнем пак към българското общество, в неговата така, традиция, в една къща, примерно, на село. Си представете. Кой се занимава с духовните или религиозните въпроси? Жената. Жената. Тя е пазителката на традициите. Тя подготвя трапезата, знае какво, как да си каже. Мъжът какво прави? Разчупва погача. Нали? И горе-долу до там се изчерпва неговата роля.
тя пренася, така да се каже, или крепи, е крепила в вековете духовността и ако отидете на църква, примерно, мъже или жени, там ще видите повече. Жени. Ини бабички там, да не знаете, се събират повече и някой друг мъж има също, нали, може да кажа. Но като в процентно съотношение, жените са тези, които в, така да кажем, в българския модел, защото нямам наблюдение върху американския, да кажем, или някои други, жените са били тези, които са крепили духовността в семейство. И така трябва да бъдете, това е правилно. Сега, под духовност тук не разбираме някакво знание или натрупано знание. Знанието къде? Тук, на трето ниво. Под духовност би следвало да разбираме приложението на това знание в живота. А когато духовното знание се приложи в живота, то се превръща в какво? Добродетел. Всъщност, правилно е да кажем, че на това четвърто ниво жената трябва да бъде каква? По-добродетелна от мъжа. По-добра, да го кажем просто. По-морална. Нали така? И в обществото винаги се е гледало по-строго, ако една жена кривне от пътя, нали? Отколкото ако един мъж. Защо? Защото тя тук си изкривява ролята. Нали? Да, тя трябва да крепи морала в семейството. Значи нейната роля е тук на четвърто ниво. Духовност. Сега, това още предполага, че за да има някакъв обмен, най-малкото мъже и жената следва да изповядват едни и същи убеждения, една и съща религия. Някога, когато са ги венчавали, какво са правили? Първо единия се е покръствал, да кажем, ако са били от различни религии. Защото се е смятало, че не могат двама души да мелят брашно заедно, ако са от различни изповедания, различни религии. Днес отивате в гражданск, в, как си кажеш, къде ги венчаваш? Гражданско. Никой не те пита каква религия си, какви неща. Хайде, давай да ги събираме. И събираме ги, обаче те после се разделят. Събираме ги там, после се разделят. Защо се разделят? Ами това е една от причините, че има несъвместимост тук на, в духовното ниво на връзка. Дори двамата, ако са атеисти, това пак е вид убеждение, е по-добре, отколкото единия да е вярващ, другия да е атеист, защото това поражда много, много силно напрежение тук на четвърто ниво. Сега, ако разгледаме самата връзка на първо и второ ниво, това е основата, базата на връзката. А трето и четвърто, това е надстройката. И много връзки се крепят, макар че тук имаме някакви проблеми на интелектуално и на духовно ниво, но благодарение на това, че на физическо ниво и на емоционално всичко е наред, какво се получава? Една сила, която ги събира. Обаче, ако тук всичко е наред, а тук има дисбаланс, нещата не се получават и хората се разделят. Но, макар че това е основата на връзката, важно е да има хармония и разбирателство и на трето и на четвърто ниво. Така. Нека сега да разгледаме различните проблеми. Какво може да се случи на първо ниво? Колко варианти? Значи, първия вариант работещи е този. Мъжът е по-активен. Той какво прави? Печели повече. Жена му е благодарна. Приема, той дава. И връзката се балансира на физическо ниво. Това е, да кажем, някакъв идеален. Какви са възможните отклонения? Това, между другото, е било до 1944 година, е било точно така в България. Жените не са работили.
в предприятия, фабрики. Вкъщи. Мъжа със своята заплата е печелил достатъчно, за да осигури жена си и 4-5 деца. Знаеш, помислете си какъв стандарт сме имали тогава спрямо това, което е в момента. Когато идва комунистическата власт, нарочно се получава или се предизвиква един дисбаланс в обществото, свързан с това, че намалят заплатите горе-долу наполовина. И като заплатата ти е два пъти по-малка, т.е. като печелиш два пъти по-малко от това, което харчиш, какво се налага? Жената да работи. Жената да работи. А когато жената почне да работи, няма кой да я гледа децата, къщата и семейството. И какво се получава тогава? И ние детски градини, занимални и всякакви други такива форми на социалистическата образователна система. И в крайна сметка този модел, за който говорим, който е просъществувал повече от хилядолетие, 2, 3, 5, не се знае колко точно, беше разбит в България по този начин, когато накараха жените да работят. Сега това ни изглежда малко чудно, как така жената няма да работи. Но ако имаш 4-5 деца вкъщи, които трябва да отглеждаш, нали? Помислете си кога ще остане време да ходиш за работа. Мъжът ти веднага какво ще направи? Ще изгоним. Ако ходиш на работа, пък няма кой да гледа децата. Така е било в минало. Сега вече съвсем по друг начин се гледа на нещата, но аз казвам, че този модел, който е бил работещ в миналото, е правилен и може би единственият правилен модел. Има още един модел, който е правилен, за който ще спомена малко по-късно. Значи, мъжа... други варианти я не знам. Често се случва в съвременното общество. Жената да печели повече от мъжа. Примерно жената има фирма. Магазинче, търговика или някакви услуги, козметичен център или нещо друго. А мъжа и ходи четоводител някъде да работи. И жената печели примерно 10 пъти повече от мъжа. Какво се получава? Получава се един дисбаланс. Тъй като тя печели повече, естествено той нищо не може да й даде. Тя е тази, която започва какво да прави. Да дава. За къщата, тя изплаща вноските по кредита или купува кола или там, купува мебели, обзавеждане и така нататък. Е, как ще се чувства този мъж? Потиснат. Сега, на пръв поглед ни казва колко е добре този, жена му, печели, нали, оправиха се. Обаче всъщност вътрешно, емоционално, този човек не се чувства добре. Той се чувства напрегнат. Неудовлетворен, комплексиран, казахте. Да. Вярно е. И какво се случва? Шугот. Не. Това ще са на втора рада. Не. Взима си любовница. Може да се прави. За да се чувства силен. Някой е по-слаба, по-бедна, по-грозна най-вероятно. От неговата съпруга. Аз съм имал много такива случаи, такива жени, бизнес дами идват и ме питат, защо моят мъж отиде там съседи си коя. Ами, защото с теб не се е чувствал мъж. Защото мъжката функция изобщо да си мъж, това означава да даваш. Тук, на физическо ниво. Не го ли правиш, не си никакъв мъж. И тъй като той не се е чувствал мъж, си намира една такава по-бедна, грозна там, жена, каквато и да е, но спрямо нея какво може да прояви? Е точно този принцип, да дадеш. Защото той дори да даде нещо на жена си, тя печели там 10 пъти повече. Не, тя ви, какво е това, няма нужда, не го оценява. Нали? И той се принуждава, какво да направи? Да си намери. Да, принуждава.
Не, че той се принуждава. Това е резултат от изкривяването на модела. И от, ако тръгнем по-дълбоко назад, това е резултат от 9 септември 1944 година. Още ние женим ето такива резултати от тази революция. А на Запад? Обаче трудно се... На Запад също си имат техните подобни модели, да ги наречем, но за тях ще говорим някой друг път или по-към край. По-важно е сега да разберем българския модел, по който се развива обществото у нас. Сега, представете си как беше при комунизма. Там имаше една тенденция да се изравнят мъже и жената. Нали така? Мъжът взима 200 лева и жената взима 200 лева. Така ли беше? Имаше някаква такава тенденция да има едно равенство. Сега, какво се случва в природата, за да разберем равенството, нали, което някак си се прокламира в момента като някакъв идеал, нали, да са равни мъже и жената, всички да са с равни заплати, даже жените протестират как може мъж да взима повече. Нали? Знаете, има такива случаи. Да кажем ето тук. Две точки имаме в природата, които са с равен потенциал. И да вземем водата. Тук имате една вода. Тя тече ли когато е така наравно? Да. Не. Какво става? Блато става. Има застой. Няма развитие всъщност. А целта на взаимоотношенията и на връзката изобщо е да има някакво развитие. А в случая, когато имаме двама души, мъж и жена, които получават еднакво, по 200 лева, примерно, заплати, се получава, де-факто, един застой. Няма развитие. И като няма развитие, обикновено има деградация. Значи има, или има развитие, или има деградация. Много трудно една система може да стои в някакъв покой. И водата, ако я вземем в това блато, тя деградира. Тя губи своите качества. Докато къде имаме най-чиста вода с най-голямо качество? В планината. Където е най-стръмно и тя тече и тече с най-голяма скорост. Нали така? Значи там имаме какво? Най-високо качество. Трябва да имаме разлика в потенциала между мъжа и жената, за да се получи такъв естествен обмен и високо качество, съответно на връзка. Значи мъжът печели повече, жената печели повече, дамата печели травма. Разбрахте ли? Да. На физическо ниво това са трите възможни варианта. Сега, на емоционално ниво. Емоционално ниво, казахме, то е свързано с грижата. И разбира се и с емоциите. Кой трябва да е по-емоционален от двамата себе? Ми жената, редно е така да бъде. Ако мъжът по-сълзлив, такъв по-емоционален, а жената по-студена, някак си не мога това да го приема, да е нормално. Така. Но освен тази изява на емоциите, тук включваме и кое? Казахме грижата. И тук жената е тази, която се грижи за дома, за мъжа, за семейство. И мъжа приема това, което тя прави. С благодарност. Тук ключовата дума е благодарност. Понякога жената го прави, но насреща няма какво. Благодарност. И тя почва да го прави все по-малко или с все по-малко желание. Така. Ако и двамата еднакво, да кажем, са тук, стоят еднакво. Влизат в кухнята, мъжа казва, чакай, аз ще сготвя. Жената казва, не, аз ще сготвя. Ама не аз. Какво ще се получи? Нали, един сблъсък. Или една конкуренция. Когато двама души са на еднакво ниво, се получава сблъсък, конкуренция или застой. Това са трите варианта. Ако мъжа е по-грижовен, това обикновено се получава, ако жената поради някакви обстоятелства има по-добра работа или мъжът остана без работа, какво остава за мъжа? Да гледа децата, да готви, да пере, да поеме къщната работа.
Това е допустимо за 1, 2, 3, 5 месеца, година. Нали? Можем да приемем. Но за цял живот това не е схема, която може да издържи. И тогава се получават какво? И конфликти вкъщи, проблеми, недоволства. И казахме, който е недоволен, какво прави? Си заминава или си търси някой друг, с който да се допълва, за да се изгради. Всъщност това, което търсим да се изгради е... Нали, ето този знак, който символизира хармонията между мъжкото и женското начало. И ето при този идеалния вариант имаме се едно ин-ян система, балансирана. Когато нямаме или на някои от нивата имаме дисбаланс, тогава се получават вече нарушения в този модел и казахме, човек търси да балансира с външни, с други хора, често пъти. Така, на интелектуално ниво, какво се случва тук? Казахме, мъжът трябва да бъде водещ. Това е било така дълги години и ако вземете една енциклопедия, отворите там и видите учените с какъв пол са, какво ще откриете? Мъже. И Мария Кюри. Да. Значи ето, природата ни показва, историята ни показва, че това ниво принадлежи на мъжа. Той трябва там да бъде водещ. И съответно жената какво трябва да прави от него? Да приема или да се учи. Защото интелектуалното ниво, това е свързано с учението. Единият учител, другият ученик. И отново се получава един обмен. Обаче понякога жената, мъжа примерно по умен, но тя не иска да се учи. Какво се получава тогава? Ми спорове, конфликти, не вървят нещата по най-гладкия начин. Ако жената е по-умна, ако жената тук е активния принцип, има такива семейства, дори познавам такива семейства, имате ли наблюдение? Тя се опитва да го тика напред. Ви ходи, бе, учи, бе, завърши там едно висше, нали, виж другите какво направи. Обаче той не ще. Не е за него, не чувства, как да кажа, потребност. И в крайна сметка тази жена си намира тя друга среда, някога и друг мъж. Но най-малкото друга среда, приятелска да кажа, в която има хора, които я разбират, с които от тях може да приеме нещо от тях, да се учи от тях. Това е около на трето ниво, жената стои по-високо. И сега, на четвърто ниво, казахме, че там по принцип водеща трябва да бъде жената. Ако мъжът обаче е водеща, какво ще се получи? Дисбаланс. И жената ще се чувства, макар че на пръв поглед изглежда много добре, все едно да се ожениш за свещеник. На пръв поглед това изглежда добре. Но жената чувства някакъв дисбаланс. Защо? Защото това ниво принадлежи на нея. И тук мъже бие, така да си каже, изпреварва я. И тя какво трябва да направи? Хубаво, тук ще се учи от него, тук ще се учи от него, тук той ще взима повече пари от него, той ще взима повече пари от нея. И се получава, ако един човек, вижте, ако един човек вземе всички плюсчета, а от другата страна вземе всички минусчета, какво се получава? Ще обезличава.
Този става нещо като Господ. Разминаване. Разбирате, той всичко дава. На физическо ниво, на емоционално, на интелектуално, на духовно, той всичко дава. А другия става нещо като пеленач. Разбирате ли, което само приема. Приема. Той не може да се развива, този човек. Нали? И пеленачетата дори в един момент казват, стига толкова, нали, искам сам. Така че в един такъв случай, когато имаме много силен дисбаланс, един от двамата във връзката вземе всички плюсчета, т.е. изцяло е активен и дава, тогава другия се чувства подценен като пеленаче, като това, че няма какво да прави буквално. И гледа да избяга от връзката. Защото този човек го доминира, го залива. Така че е важно да нямаме дисбаланс, някъде да не са 4 плюса или 3 плюса 1 минус, срещу тук 3 минуса 1 плюс. Отново говорим за такъв дисбаланс. Сещам се за един случай от една жена от София, така с някакъв бизнес, един път ме потърси и казва: имам проблеми с мъжа, така и така. И аз всъщност проверявам по този модел винаги. Първо как стоят нещата. Какво се оказва? Тя печели, има си някакъв бизнес, печели достатъчно. Тя същевременно се грижи за него, децата, върти къщата. Страхотна жена, няма така. Второ. Интелектуално. Тя с 2-3 висше образование, той едва завършил едно и тя му написала курсовете, работи там и упражненията и всичко по време на цялото следване. Един вид тя го доминира и интелектуално. И най-накрая и духовно, тя самата се интересува повече от езотерика, религия. Нали, той се интересува коя чалга певица, там какви неща се случват с нея. Значи тя го доминира на четирите нива. Жена, която доминира на четирите нива. И тя всъщност от какво се оплаква? И мъже с някаква циганка. Да, вика, тя му е направила магия. Тя му е направила магия, нали, тя ми го взе. Викам, хубаво, нали? Той може и да има някаква магия, не? Може и да няма, това не е случай най-важното. Но той просто с теб не се е чувствал мъж, ти не си му оставила, как да кажа, толкова пространство той да бъде мъж. И той с тази жена, която може би от малцинствата, може би не е толкова красива, може би няма такива възможности, обаче знае, че той отива с нея, той плаща сметката, нали, прави някакви подаръчета и той се чувства като мъж или като цар, какъвто не се е чувствал с ето тази жена, която е била за него нещо като божество, като богиня, нали, която прави всичко, но в крайна сметка за него не остава нищо от мъжката роля и той се чувства обезличен в тази връзка. Разбирате? Значи, такива дисбаланси, много големи, никога не водят до хармония или до щастие във връзката. Хармония и щастие във връзката има само тогава, когато мъжът държи първо и трето ниво, той е по-активен и съответно жената държи второ и четвърто ниво и се получава един такъв съвършен баланс и хармония и от тази връзка има смисъл и тя се развива. Един от показателите за развитие на връзката е следния. След като се съберат, мъжа и жената, ако има един такъв обмен, ето тук на първо ниво, на първо и на второ ниво, знаете ли какво се случва? С това семейство. Едно хармонично семейство. На физическо и на емоционално ниво има този обмен, за който говорихме до сега. Здраво, основа. Да, но какво се случва визуално или с тия хора, наблюдавайки ги това семейство, наблюдавайки го, какво ще ви... На физически план, аз първо бе трябва да се... Те забогатяват. Да.
почва да печелят повече. Или мъжът всъщност, почва да печели повече. И затова казва всъщност, че за всеки успял мъж какво има. Така. Случая ще бъде емоционално. Така. И се получава едно съвършено колело, един кръг, в който тази енергия се върти. И при всяко завъртане, си представете, това е едно в търговията, ако си представите парите да правят един оборот. Пари стока, пари прим. Учили ли сте? Да, да. Пари стока, пари прим, парите се увеличават. И на всяко завъртане, тези пари прим и още, и още, и още, нали, стават все повече и повече и повече. И това е един добър индикатор, че поне на физическо и емоционално ниво всичко е наред. На интелектуално и духовно ниво. Има хора, за които това не е важно. Семейство. За тях е важно тук на физическо и емоционално ниво да има пари, да има какво. Да има емоции, да има радост в къщата, да има какво да се яде, да има забавления. За някои семейства това е достатъчно. Но има други, за които това се оказва, че ли не е достатъчно. Те търсят още нещо, да има добърз. Те търсят да има някаква надстройка, някакво развитие. И тогава вече се включват тези две нива. Интелектуално и духовно. Сега, на интелектуалното ниво има нещо, което е много хубаво. Тъй като сферата на познанието е необятна. Те има физика, химия, биология, математика, психология. И там е възможно един от партньорите да е по-силен в някаква област интелектуална, а другия в друга. Нали така? И ако имаме такъв факт на лице, тогава интелектуалното ниво е най-гъвкаво. Тогава може да имаме един много добър обмен между двамата, всеки в областта, в която е силен, другия да направи какво? Да се получи от него, да приеме от него. Значи тук също е важно да има приемане. А приемането е еквивалентно на това интелектуално ниво на какво? На слушане. На слушане. И слушване. Нали? Единия говори, другия какво прави? Прислуша. Слуша. Нали? За да имаме приемане на интелектуалното ниво, трябва да имаме слушане и слушване. Да. Ако единия говори и другия говори едновременно, какво ще се случи? Нищо. Ами нищо не се случва. Двамата са активни. Има изравняване. Ако духовният приеме интелекта и интелекта приеме духовното, и там ще има някъде изравняване. Няма да има изравняване, ще имаме колело, как се върти. То става като велосипед с две колелета. Нали? Имаме едно развитие и се получава наистина, всеки се чувства удовлетворен в тая връзка и не иска да избяга от нея. Всъщност. Напротив, какво прави? Всеки от двамата се стреми да я задържи, да я развива. Няма нужда от някакви правила, закони там. То развитието става естествено. Да. Без... То така се е случило. Искам обаче... да кажа, че оттатъка в областта се стои жената, готви се, да. Грижи се и така нататък. Докато тук има слушане, има преливане от един да. И от други, и там повече се доближават и... Тук е по-лесно да се постигне хармония, ако всеки да. От двамата е израснал да. Нали, сам в своето развитие. Всъщност ключовата на дума е първо и второ ниво ми се струва, че е благодарност, а пък трето и четвърто е слушане. Да. Да. Слушането е вид благодарност към този... Сега вие ако ме слушате в момента... Зачитане, уважаваме. Нали? Това означава, че ме приемате. И самия факт, че сте дошли тук да слушате, нали? Това означава, че ме уважавате, да кажем и искате да чуете аз какво ще кажа. Ако вие говорите паралелно с мене всички, нали? Какво ще се случи? Ами аз трябва да излязам. Нали? Не става така нещата. Но когато имаме единия говори, другия слуша и приема и разбира,
И тогава енергията се завърта и тук, и тук, и това е идеалният случай, идеалната връзка, това към което трябва да се стремим. Така че, може да направите тази проверка, тя е много семпла, за вашите семейства или за семействата на вашите родители или за семействата на вашите приятели. И да видите къде нещата са наред и къде всъщност имаме някакви пропуски. Къде някой се скатава, примерно, или не дава, или не приема, или не изслуша. И тогава по автоматичен начин, първо ще видите проблема, второ ще видите и решението. Защото, ако имаме, да кажем, проблем тук на трето ниво, много се карат. Какво означава това? Двама души като се карат, това означава, че те говорят едновременно. Нали така? Това е в общия случай. Кой трябва да млъкне? Жената. Да. Да, ако тя го направи, това означава едновременно, че тя е по-духовно осъзната и по-развита. Има смирението да го направи. А иначе има една духовна гордост, че тя знае повече. Разбирате? Което е много различно. Ако имаме проблем тук на физическо ниво, достатъчно е мъжа какво да направи. Ами да се хване на още една работа. Нали? А жената да се върне да гледа децата и нещата ще се балансират тук. Но освен тези пожелания, които в момента отправяме, имаме и една принуда, която в миналото е дошла от идеологията, комунистическата идеология, а в момента идва и от обществото, което прокламира еманципацията и работещата жена и жената, която е като мъжа и унисекс отношенията или връзките, където всеки прави всичко. Това не е работещ модел. И натиска, който обществото оказва, в комбинация с липсата на правилен модел в семейството, от което днешните младежи произлизат, прави прогнозата ми за развитието на обществото за бъдеще по-скоро песимистична и негативна. В миналото, да не мислите, че някой ми е държал лекции на хората за този модел. Този модел, той е бил естествен и когато ти израснеш в едно такова семейство, после правиш същото в твоето семейство. И твоите деца ще направят това, което са видели от теб и внуците ти и така нататък. Това е модел, който се е предавал естествено, без лекции. Подобно. Но 20 век, сега 21 век, хората се отдалечават от този модел все повече и повече. Това е, според мен, някъде целенасочено. Има замисъл. Замисъл е, че ако семейството е по-слабо, какво се случва в обществото? Повече. Нали така? Има нужда от жени, чистачки, миячки, да гледат болни в Европа, Америка и така нататък. Нали? Има нужда от... Защо от тази жена да си гледа семейството и да израсте едни здрави, умни, интелигентни деца? Вместо да прави това всъщност, отива да работи в Гърция, да мие чини или там да обгрижва... Стари хора. И какво става с нейните деца? Еми ще ги видите в сводката за престъпления. Нали? И това води до една деградация на цялото общество.
Ето нещо много простичко, много важно обаче, отношенията между хората и как в последствие това нещо се пренася и в обществото, за съжаление, в негативен план. Когато е здраво семейството, тогава и обществото е здраво. Няма нужда даже някакви много умни хора да ни управляват. А в момента няма значение кой ни управлява. Разбирате? Няма никакво значение, защото самия модел е изкривен в обществото, семействата се рушат и горе, ако ще да дойде професор или най-гениалния учен, той пак влиза в тази изкривена схема. Значи, ако говорим за това как би могло да се оправи обществото, единственият вариант е да се коригира модела на отношение в семейството и да се върне към нещо старо и познато от миналото, докато все още имаме някакъв спомен за това как е било и докато все още имаме живи някакви дядовци, баби, които са живеели, да кажем, по този модел. Защото ако мине още едно-две поколения, от тази лекция, вие сега може би ще го разберете, аз съм написал и книга, някой ще прочете книгата, но след време това не е достатъчно. Това е само една информация, която човек не може да я свържи с нещо познато и близко. И когато не го е видял в семейството си, и когато не го е видял в приятелите си, тази информация ще се игнорира. И тогава вече ще се разпадне институцията на брака. Тя вече се е разпаднала. Нали, връзките продължава средно около 5 години. 6, 10, все по-малко. И ще има едни деца, които ще се раждат и ще се отглеждат в детски градини или домове, което вече се случва. Задължително е на колко години сега да си дадеш детето в системата. На 5, ще стане на 4, ще стане на 3 и накрая ще стане, че така още като раждаш и го оставяш. За да ходиш да правиш кариера. Вижте ли каква е тенденцията? Това е тенденция. Като в математиката и в науката изобщо има един принцип, нарича се проста екстраполация. Имаш две точки, прекарваш една линия и къде ще бъде в следващия момент линията? Развитието на този процес ми ще бъде ето тук. Било е тук, значи било е примерно на 7 години децата са ги давали в училище, в училище, било е на 6, било е на 5, къде ще отиде? То вече е така в Великобритания, в някои европейски страни. В Испания също. На 3. И накрая ще ги взимат буквално от родилното децата. Защото майките не могат, или така се предполага, нали? Не могат да им осигурят там. Да. Щом бабите ще работят, като ще вземат пенсия чак на 65, кой ще ги гледа тези внуци? Дай бабите даже не могат да ги гледат. Да, че една точка. Така, значи, имаме един модел. Имаме и отклонение от модела. За да се развива обществото, има нужда от такива модели. Тези модели, те не са измислени, примерно някой пред 2000 години това да го измисля. Що така се е получило? Това е някакъв естествен процес. Роли. Мъж, жена. Има нужда и от мъжкото, и от женското начало. Има нужда просто да сме направени различни. Иначе може би щяхме да сме хермафродити, да кажем, или някакъв двоен, такъв по-самодостатъчен. Да. И смисъла на това да сме мъже и жени се корени в това да се осъществява обмен между мъжкия принцип и женския принцип. А когато се съединят тези два принципа в природата, а и в живота, какво се случва? Ражда се нещо ново, ражда се живот, нали? Ражда се децата, обществото се развива. И това е модел, който осъществява развитие на обществото и благодарение на този модел ние сме достигнали до тази година.
Но ако липсва този модел, това все още между другото е в сила на изток. Индия, някои от арабските държави. Мисля, че и там. На изток това все още е така. Гърция, между другото, също са се придържали дълго време към този модел. В момента все още го има това нещо. Като България не е лошо също. В момента има семейства, които живеят по този модел все още. Но намаляват. Значи това е нещо като база. Ако се случи така, че мъжът да е по-силен на физическо и интелектуално ниво, по-активен, а жената да е по-силна на емоционално и духовно ниво, когато те се събират, връзката се получава естествено и те нямат нужда от психотерапевти, астролози, да четат книги, да слушат лекции, за да им се получават нещата. Те се получават естествено. Но когато имаме отклонение от този модел, тогава вече имаме нужда да видим какъв е самия модел, защото сега аз когато го написах и всичко е ясно, нали, се вижда. Но много хора, гледайки или анализирайки сами своята връзка, те не могат да стигнат до тези изводи. И те казват, проблема е в мъжа, или проблема е в жената, проблема е в зодията, квадратурата, аспектите. И нещата се прехвърлят, така да се каже, някъде в там горе, планетите са виновни, някой се намира друг виновен, онази там го съблазни, другата му направи магия. Нали, намират се много вътрешни и външни причини, с които ние си обясняваме защо нещата не вървят. Но истината е една. Отклонили сме се от модела. От модела на нашите бащи и майки, на нашите дядовци, баби, прабаби и така нататък. Сега, има още една причина, на която искам. Тоест, още една причина за това нещата да не вървят, на която искам да се спрем. Така, и ще ви нарисувам един друг модел, който мисля, че предния път споменах. Това е астрологичния кръг. Тук може да сложите всички знаци. Сложих само нечетните знаци, мъжките. Те описват етапите от развитието на една връзка. Тоест, ако имаме една връзка по предния модел мъж-жена, тя сама по себе си също търпи развитие. Нищо, че е идеална като комбинация. Но там също се минава през определени етапи. Какви бяха те, спомняте ли си? Тук е самия човек. Първи, трети дом, това е запознанството. Срещи, запознанства, това символизира трети дом в астрологията. Имаме някакво общуване. Хората се запознават, как се казваш, приятно ми е, какво правиш. Общуваме си. Обаче, има една категория с хора, с които ни е много приятно да си общуваме. И толкова ни е приятно, че чак почваме какво да правим. Да се забавляваме. И ако... Тоест, на този етап възникват някакви чувства вече, някакви емоции, някакво привличане. И тук пети дом символизира в астрологията любовните отношения. Тук всичко е наред. Това е аспектът тригон, който свързва първи и пети дом.
първи и трети дом, това е аспекта секстил, който ги свързва. На тези етапи от връзката всичко е естествено, лесно и приятно се случва. Обаче, в един момент хората решават какво да направят. Да се оженят, да станат партньори, да влязат в брак. И тук всъщност влизаме в модела опозиция, който е един от трудните аспекти в астрологията, който така е по-запознат, знае, че опозицията е така, може би най-трудният аспект. И какво стане? Тъкмо нещата са добре и вземем, че ги развалим. Но всъщност това е един необходим етап, защото има още други етапи от развитието на връзка. За да се стигне до тях, трябва да се мине през този. Това е съдружие. Заедно се събират и заедно споделят някакъв товар. И често пъти връзките забуксуват ето тук, на ниво 1-7, аз ти, и започват отношенията така да се изострят. Виждаме, че човека се променя и става точно обратния на това, което сме ние. И всичко това, което ние не харесваме, то започва да се изявява от нашия партньор. Виждали ли сте такива случаи? Да. Поговорката е, каквото вязаш, то вязаш. Да. Но имаме още два етапа. За да се стигне до тези два етапа, е нужно нещо. Какво е нужно? Ето тук горе, това е МЦ в картата. Медиум цели, най-високата точка. Необходимо е да има цел. Необходимо е да има цел. Тоест, освен че сме се събрали за да си говорим или за да купонясваме или да споделяме някакви задължения в една връзка, необходимо е тази връзка да има някаква цел, по-висша. Или, с други думи казано, да изпълнява тези двамата души, които са събрани заедно, някаква роля в обществото. И кой определя ролята на връзката в обществото? Мъже или жена? Мъжа. Да. Ако имаме, нали казваме, че семейството е една клетка в обществото. Една клетка има ядро и цитоплазма. Ядрото всъщност определя кое? Функцията на клетката. А цитоплазмата изпълнява поддържаща роля. Нали, така се спомням от биологията. Така. И сега, мъжът е тук. Той е ядрото. Той определя целта на връзка. И някога, когато една жена се ожени за кмета, той сега е така, как и викат? Кметица. Тя може да е поетеса, може да е художничка, може да е готвачка, може да е счетоводителка, обаче на нея и казват кметица. А пък като се ожени за царя, и казва царица. Тоест наричате по мъжа и пак в българското общество се връщам, обаче една жена, ако се ожени за Данио и вика Даньовица. Или ако се ожени за Ганьо и викат Ганьовица. Тоест викат и по мъжа. Защото той определя, а Ганьо е някакъв, той е обощар там, върши някакъв урач или занаечия. И той върши някаква роля в обществото и всъщност наричат жената по ролята на мъжа. Ако той е мелничар, на нея казват мелничарката. Значи мъжът е бил този, който определя или задава ролята на двойката на семейството в обществото. Това е в миналото. Сега се женят лекар и художничка, или заболекари, фризьорка, всякакви комбинации. И тогава кой ще зададе ролята? И става така, че тези семейства нямат никаква роля.
Нямат никаква цел. Всеки е сам за себе си. Кой има? Те ушким са заедно, но всъщност не са обединени. Заедно са, но не са обединени. Няма нещо, което да ги обединява и да ги сплотява и няма някаква обща цел. И когато няма тази цел, какво става? Ами разпадат се. Да? Ако имате една професия или ако общата ми цела по-висока, да кажем духовното развитие. Да. Има такива семейства, в които примерно има хоби, което ги обединява. Прямо те са алпинисти. Нали? И те може си имат някакви професии, обаче обществото ги възприема като алпинисти и покоряват Еверест или някакви други върхове. Има семейства, които имат в обществото и двамата някаква духовна роля, както ти казваш. Нали, двамата са посветени на някаква религия, да кажем. Те могат да имат някаква различни професии, но са обединени в църквата, в която изпълняват някаква роля и те така ги възприемат тяхното общество. В този случай имаме това обединение. Тоест, дори при различни професии, ако имаме обща цел и за двамата, това помага за сплотяване на връзка. Ако имат общо хоби, някъде това също може да ги сплоти. Но най-добрият вариант е, ако имат еднакви професии, примерно лекар и лекар, или художник и художничка, музикант и музикант. Това са добри примери, в които двамата изпълняват една и съща роля в отношение на обществото и ги възприемаме като семейство лекари, семейство музиканти, семейство художници. И това е добре, ако имаме такъв тип семейство. Сега, ако имаме обща цел, тогава минаваме към следващите етапи. 9 и 11. Какво означава 9? 9 в астрологията съответства на знака Стрелец, съответства на обучението. Един е учител, другия е ученик. И сега, ако мъжът е кмет, той може да обучи жената на какво? Ми да му помага в нещо там, в неговата професия, има нужда. Ако мъжът е цар, ще обучи жената какво? Да управлява. И тази Кейт, тя днеска мисля, че може и да е родила. Нали, тя не е царица по рождение, но ето влезе в това семейство, обучиха и сега вече се държи като такава. Тоест тя приема, тя се учи. В името на тяхната цел. Каква е тяхната цел на това семейство? Ами, за Англия ще ги управлява монархията един ден, като им дойде реда там. Няколко десетки, може би години, може и по-скоро. Така че общата цел помага да се излезе от това противопоставяне. Когато всеки се вглежда в други и започва да търси недостатъци или започва да търси проблеми или да го обвинява за нещо, което не върви, защо, как? Излизаме от опозицията и влизаме в отношение от типа 1-9, където отново е тригон. Хармоничен аспект в астрологията. И нещата се случват тук вече, лесно. Ако имаме, разбира се, тази цел, която да ги обедини. Те имат за какво да си говорят, имат общи теми. Жената се учи от мъжа, мъжа също приема нещо от жената, защото това е, казахме, двупосочен процес. И така, следвайки общата цел, изпълнявайки някаква роля в това общество, с времето те стават какво? 11-ти дом, минават още един етап нататък, стават приятели. Те може и тук да са били приятели. Нали, в началото. Но това е друго измерение, по-високо ниво на приятелството. Това е като да ти е повече от брат този човек. Нали, духовно близък. Нали, вие споделяте какво? Една идея. Една идея. Имате и това, че сте тук, не отменя предходните. Просто ги завършва. Просто ги завършва. Надгражда. Те не изчезват, те са там. Но
Това е един хубав венец или финал на връзка. Това са етапите в развитието на една връзка. Тоест, дори да имаме тази идеална хармония в началото, физическо, емоционално, интелектуално и духовно ниво, нали? Така да се преплитат, пак трябва да се извървят определени етапи. Пак има определени трудности по този път. То нищо не става, как да кажа, и така, без усилия. Но тогава имаш партньор, човек до теб, който те подкрепя, който те разбира. И тогава вече може да кажем, че тия двамата какво правят. Ами се обичат. Да. Нали? Защото любовта не е просто чувство, то е едно състояние, в което човек пребивава в рамките на целия си живот. Ако нали днеска кажеш обичам го, утре не го обичам, от други ден пак го обичаш, това е любов, но някакво по-друго, по-друго качество. А истинската любов включва в себе си и общуването, и забавлението, и партньорствата, и обучението, и приятелството. Това е любовта вече в един по-цялостен план, ако трябва да я разгледаме. И сега ще ви обърна внимание на етапа 1.7. Защото е най-трудно. 1.3, 1.5, там нещата стават лесно, няма нужда някой да ви разказва как се случват нещата. Защо обаче на 1.7 хората се спъват? Кое е трудното там? Седми дом в астрологията още символизира съдружията. Съдружници, това са двама души, които се обединяват, за да правят какво? Някакъв общ бизнес, общо дело. И да го вземем, че това е едно ООД. 50-50. Са се разбрали. Участват поравно, взимат поравно от спечелено. Брака е нещо подобно. Нали? Подписвате се там в... и после като се разделяте, какво правите? Делите поравно. Това е съвсем като в една фирма, като в едно ООД. Но когато хората са на етап 1.5, те не очакват някакви усложнения. Нали, очаква, че всичко ще тръгне и ще се развива и дет се казва до безкрайност. Ще се извърви този път, е така лесно от само себе си. Но влизайки вече в отношенията 1.7, там нещата се усложняват. И те се усложняват поради една много проста причина. Причината е същата, поради която се разпадат всички фирми, всички ООД-та. Каква е тази? Откритите врагове, седми дом, символизира и това. Да. И те се стават врагове. Да. Тази ос. Да, но тук, преди да станат врагове, трябва да има някакъв повод, нали, за да, за да почнат да враждуват. Аза. Не, нещо много простичко. Вие търсите по-сложни такива отговори. Отговорите винаги са... Катавци. Какво правят? Катавци. Точно така. Тела по-малко. Точно така. Всеки дърпа към себе. Вижте, то е много просто. Ако... Айде ще ви дам първо примера с един бизнес. Аз и един мой приятел, да кажем, сключваме споразумение, правим ООД, че ще развиваме някаква търговия. И участваме с равни дялове и взимаме по-равно. Обаче, първата година е така. Всеки участва, делим по-равно, доволни сме. Втората година обаче, мен ми идва гениалната идея, че аз мога малко тичко да се поскатая, както казваш. Да намаля усилията, които влагам. А пък знам, че ще получа как? Колко?
Пак същото. Нали? Защото така сме се споразумели. Пише го черно на бяло, в съда или там. Договора. И затова казвам, малко ще се скатая. И първия път номера минава. Аз се скатавам, работя по-малко, остава ми повече какво? Време. Ходя на почивки, харча си парите. А колегата ми, съдружник, какво прави през това време? Упъва, работи и така. Обаче, тъй като сме се подписали там, че всичко е поравно, той няма основание, с което да поиска някакво друго разпределение. И окей, той в началото си замълчава първата година. Втората година обаче на мен ми се ослажда. Си казвам, охо, ял с още повече така да се отегля, нали, от време, усилия, енергия, които влагам в това мероприятие, а пък тя работата те или иначе си върви. Човека там, той му разбира, поел е нещата в ръцете си. Обаче на тази втора година вече онзи човек какво ще направи? Ами ще реагира. Ще каже, бе, чакай, аз дай да... Или се върни тук и работи наравно с мене, или да се разделяме. И... О, детето, какво прави? Разделят се, цепят се, делят си там имуществото и после всеки сам. Това се случва в полудете. Същото, макар и да ви изглежда, че не е, но абсолютно същото се случва и в брак. Женят се мъж и жена. Какво пише там в споразумение? Добро и зло. Добро и зло, равно. Окей, мъжа ходи, работи, жената чисти, готви, глади, пере. Нали, да кажем, че са в този идеалния вариант. Идеални. Не говорим за обкомени. Говорим за идеалници. Защото и там има подводни такива малки камъни. Обаче, на първата, втората година, тъй като жената сега е израсла в едно друго семейство, където нали, традицията е малко по-различна, и тя какво си каза? Я малко да се скатая. Един вид, мъжа ми печели добре, що да не вземем една прислужничка да чисти, пък друга да готви. На мен да ми остава повече време, нали, така да не се претоварвам. Хубаво, те взимат някакви прислужници или просто вкъщи сиди мръсно. Да кажем, обаче, тази прислужница кой плаща? Мъжа. Ама сега, за да плаща и на прислужница, той какво трябва да прави? Да получи. Трябва да работи още повече. Нали? След това обаче жената и остава много свободно време. Тя иска да ходи на маникюр, на фризьор, на разни там други неща. И затова са нужни още повече пари. И кой трябва да ги изкарва? Ами пак мъжа. И човека сега обича и той се напъва и работи, работи, работи. Двойно може да работи. Може да има фирма и пак се налага да работи двойно. Така ли? Такава е логика. И като работи двойно, на него не му остава време за кой? За жена. За жена му. Не му остава време. И тя казва, то с моя не ми обръща никакво внимание. Разбирате? Или се прибира уморен и ляга, пък аз имам нужди тук някакви. Нали? Отпочинала цял ден, нищо не е правила. И какво става? Намира си някой, нали, който да задоволи и тези ново или незадоволени там нужди в хода на връзката. И мъжа в един момент се усеща, че така, измамения в тази схема и какво прави? Има различни варианти. В днешно време хората се разделят. И тя казва, този моя не ме обичаше достатъчно. Той пък казва, аз не обцелих от лотарията.
нали, и си намира някоя друга, с която общо взето нещата се повтарят. Сега, нека да вземем от гледаще на мъжа същата история. Женят се първата година, всеки, нали, участва по-равно. Обаче, мъжа, поради някаква причина, да кажем, реши той да се скатае. Това може да бъде по два начина. Единият е просто да си каже, що аз да работя повече, като мога да изпратя жена ми да работи и тя на нивата или там в някакво предприятие. Един вид, за да имаме повече пари. И хубаво, жената отива там да работи, обаче тя освен да работи там, тя трябва да работи и вкъщи. Нали? И на нея и става вече тежко. Двойно, тройно, тя, ако си ги представите като два вола, като е така са впрегнати в една каруца, все едно единия така лекичко да влачи краката, а другия да напълва. И тази жена какво ще почувства? Уморена. Ами ще се почувства уморена. Той пък ще почувства, че тази жена сега нещо не прави както трябва, ни остава време там за него или за някакви задължения други, защото тя, освен всичко друго, прямо те изкарват и двамата по 300 лева. Нали? Но тя освен това готви, пере, чисти, глади в къщата, а той гледа телевизия или чете вестници. А жената е изморена, няма време за него, не му обръща внимание, той има свободно време и почва да излиза с приятели, намира си някакви интереси други, които да запълват това време. И става така, че жената все повече работи и работи и работи, а мъжът какво прави? Ами, скатава се, забавлява се и в един момент си намира какво? Намира си любовница, да. Не, че винаги така се случва, но случва се. Така. И той казва, тя нямаше време за мене, тя не ме разбира, тя такава, тя онакава. Ето го тази опозиция вече. Ти започваш да виждаш в другия някой, който ти е враг, не те разбира, различен е от тебе. А всъщност проблема е какъв? Чисто икономически. Проблема на ООД-то, че единия се скатава. И тази фирма се разпада. А ако едно ООД иска да просъществува, трябва наистина двамата да правят какво? Еднакви усилия, за да могат да делят и еднакви резултати. Ако това го има в един брак, чисто икономически, той може да просъществува. Нали, ако са на лице и другите условия, плюс това, нещата ще се развиват. Ако нямаме обаче такава икономически издържана логика, то рано или късно някой се чувства неправдан. Някой чувства, че не е равнопоставена тази връзка или че влагаш повече, отколкото получаваш. И връзката се разпада. Дали става въпрос за двама приятели, които са решили да правят някакъв бизнес или за семейство, резултатът е един и същ раздял. С тази разлика, че тук разделата е много по-тежка. Защо? Защото има деца, родители, имоти и какво ли още не, което е включено в тази схема. И по-трудно да се разделят там децата, имотите и всичко останало, докато едно ООД просто си разделяте там, какво сте спечелили и нещата приключват. Но при брака нещата са по-сложни. В миналото как е било? Ами просто не се скатава. Всеки си е знал ролята и всеки си е теглил теглото, както се вика, или двамата равномерно са теглили впряга. И ако единия закъса, другия, нали, му помага в този момент, но след това той се връща отново къде? На браздата. И така заедно, дори да е било трудно,
икономически да са имали много по-тежки условия за живот и бит от сегашните, отношенията са били по-стабилни, по-добри, по-щастливи, по-радостни от това, което е сега. Значи сега, когато всичко става много по-лесно, оцеляването е по-лесно в момента. Има машини, които заместват 90% от женския труд. Има други машини, които заместват 90% от мъжкия труд. Примерно една дрелка. Да. Нали? Помислете си колко часове въртене на отверката може да ви спести, ако правите нещо вкъщи. Така че сега стана по-лесно. Нужни са по-малко усилия. За техника. Да, не, и парите вече не са толкова много, но сега са нужни по-малко усилия и въпреки всичко и те не се полагат от мъжа и от жената. Защо? Ами защото имаме пак тази модел на екстраполация на усилията, ако вземем. Значи в миналото сме полагали повече усилия. Преди 50 години вече сме полагали по-малко усилия. Сега полагаме още по-малко усилия. И човек иска да съвсем да спре да полага усилия във връзката, да кажем, или в отношения. А нещата не се получават. Значи, хубаво е, когато е даже по-трудно, има повече усилия, има някакви трудности за преодоляване, тогава семейството е по-сплотено. Ако се чудите как са оцелели семействата в миналото, или когато е било по-трудно, тогава е имало нещо много важно, което ги е сплотявало от тези двама души. Което? Оцеляването. За да оцелееш, ти е нужен партньор. Сам много по-трудно би успял, защото условията са трудни и ти е нужен още един човек. Ама освен този още един човек, дори са ти нужни още двама, трима, четирима. Това са твоите деца, да кажем, които се раждат и после порастват и почват да ти помагат. И затова имало такива големи семейства и затова са оцелявали и са били по-щастливи, защото всички са били сплотени от тази цел да оцелеем. Защото извън това семейство ти не можеш да оцелееш. В днешно време обаче вижте има един парадокс. Това е парадокса на социалната държава. Това е пак комунистически някакъв модел. Миналото държавата не е осигурявала никой, който е осигурял. Твоето семейство. Да. Не е имало пенсии. Пенсиите са нова, нововъведени. Сега има ли? Има. За някой. Да. За някой. Само за някой. Но възрастните хора в миналото ги е осигурявал сина най-често. И в момента в Китай, не знам дали знаете, но тази традиция там се спазва и сина, там се осигуряват само държавните служители с пенсии, никой друг. Или поне така е било доскоро, не знам в момента как. И сина всъщност трябва да осигурява родителите. И като въведаха практиката на едно дете, ти родители какво дете мислите, че ще искат? Мъжко. Ми мъжко. И затова женските се абортираха. Защото всички искат какво да има? Мъжко. И се изкриви популацията от 50 към 50, както е нормално, момчета и момичета, къмто повече момчета и по-малко момичета. И в момента в Китай няма жени. Не, че няма, но е изкривена популацията. Поради това, че се предпочитаха да се раждат момчета и всяко семейство, като ще е едно дете, нали, то трябва да е момче, за да може да се грижи за нас. За какво да храним момиче, като после някой го взима и край. И в момента в Китай булките се търгуват страшно скъпо. Защото първо са малко.
И второ, парите, които вземат родителите за това момиче, трябва да им стигна до края на живота. И ето как се извръщават нещата, изкривяват в обществата. Разбирате ли, когато се изкриви някакъв начален принцип, баланса, нали, между мъжкото и женското, казваме, по-хубаво е мъжко да има. По-хубаво, но дългосрочен план не е хубаво. Значи там се развива в момента страхотен хомосексуализъм. Поради тая причина, просто няма жени. Това са такива скрити неща, които много не се обсъждат, но хора, които са били там, го виждат това. Но да се върнем тук на нашите условия. В миналото този работещ модел, където всеки е полагал максимално усилие и се борил за оцеляване, е поддържал семействата здрави. Казахме, че днес, когато трябва все по-малко и по-малко усилия да се полагат, ние вече нямаме нужда от човек до нас, за да оцелем. Имаме си какво? Социална държава. Тук вече не говоря само за България, изобщо за западния модел, където това нещо е... където това нещо е въведено. И става така, че ти вече не разчиташ, за да оцелееш на своите деца, да кажем, а на кого? На НОИ. На НОИ. А пенсията е каква? Малка. И какво се получава? Нито децата те хранят, нито държавата те храни. И как живееш? Получава се, да, един геноцид точно по отношение на по-възрастните хора, поне в България. Може би в някои от западните държави е малко по-различно. Но мисълта ми беше друга. Когато на времето е трябвало да издържаш и пет деца, да кажем, и родители,